Момчета, към 7:42 сутринта и вече пътуваме към София. Целият Icon отбор е тръгнал с нас за първото в България Fuji European Open. При повечето, дали ще са балкански или европейски състезания, идват и доста чужденци. Покрай България, дали ще бъде Гърция, дали ще бъде Турция. Има и случаи, които идват момчета от Дагестан и Чечня, така че мисля, че днескашното състезание ще е супер интересно. Имаме доста момчета, които се състезават и се надявам да ви хареса. Аз предполагам, че са надолу и наляво. Отиваме да ядем, момчета. Все още чакаме да започне състезанието. Предполагаме към 10 часа ще ни инструктират за правилата. И след това трябва да пуснат първо малките момчета, отиваме към големите и тогава започва шоуто, всяките събмишени. Всичко е точно, ще ги бием, няма чак. Подготвен съм, възстановен съм и ще ги победим всички. Няма да се притесняваш въобще, това да сте мачката изобщо не са такова. Нищо да не стане, идва за кефа, бе, човек, намали си кефа, не са такова, излизаш, сборваш се и това не стане. Усетиш, ще те отпусне. Ще те отпусне, като го усетиш. Ти мислиш, че на мен няма така тръпка ли? Аз имам така някаква мък. Това е нормално, няма да се притесняваш, играеш, това е. Нетките на кой мат? Как бе? Къде си направо мат? Аз съм пълен мат. Въобще не трябва да се притесняваш. Като видиш, че нещо не ти е окей, чукаш, свършва, това е. Няма да се притесняваш. Мислиш, ще направи най-интересния събмишен и ако това си ти, за кой събмишен би се целил? Мисля, че ще съм аз. Летяща гилотина. Много добре. За 10 секунди. Яко летящи гилотини днеска, момчета. Let's go. Кажи как се чувстваш днес на състезанието? Чувствам се добре, малко съм изнервен, че за първо състезание ще играя на сини колани, малко ще сменим, вече ще съм с по-опитни и ще са такива на моето ниво и малко така съм по-напрегнат, ама аз излизам на тепиха, забравям за всичко и мачкам и това е. Според тебе от отбора, кой ще излепи най-добрия събмишън и ако това примерно ще си ти, към кой събмишън ти се целиш най-много? Принципно, ако излепя събмишън, най-вероятно ще е нещо от сорта на армбар или тригълник, защото аз съм царя на армбарите и тригълниците. Армбарите най-вече, то се и вижда на последните състезания с 11 армбара, сигурно някъде съм заключил. Така че доста добре. Така че най-вероятно армбар, ама от нашия отбор може би, да, тъй това ще кажа, може би Теди ще издумка някой тръгълник нещо. Може би Теди, той каза летяща гилотина, ще видим момчета как. Според мен няма да гилотина, ще тръгълник, ама пак. По-бързо, ама ти си по-лек и си по-бърз. Аз съм по-лек и аз затова съм по-бърз, кога играеш по-голем. Кай, Денка, кай. Така е, кай, като си по-бърз. Ти си много по-бърз и по-силен. Ето виж, ти оказва. А той се бори с големи момчета, с по 5 кг по-големи от него. Ето. 45 кг сега. Иланчо, играй и той точно също за 10 Той за първ път идва на състезание. Да. Той ще би. Не, аз го усетих, че момчето е добро, защото един път съм се борил с него и го виждам, че е нов брат. Сеса и цъкак, спокаме от прешър, викам окей, ще търся позиция и най-накрая вече от прешъра успя да ме събити. Не, много здрав също. Сила много. Той е постоянно. Аз съм чудил, викам
Ама как така? Ако си играеш спокойно и си играеш твоята игра, няма как да ти. Защо се притесняваш да говоря? Гледай как на мен голове, брат, ти се притесняваш да виждам. Изяж го, човек, нали? Повтаряше. Нема шанс. Изяж го, нема шанс. Защо се притесняваш? Играй си твоята игра. Той сега е притеснен, ти му обръщаш. Обръщаш. Ти вече го обърнах. Той сега, знаеш как само... Ти първата игра си я взе. Само ти не трябва да се отпускаш и да играеш. И сега няма никакво отпускане. Това ти казвам, ти го фащаш от триъгълник и ти разплита триъгълник. Как ти го разплита този триъгълник? Стегни го! Две колче и крака имаш. Човека е на 51 години и тренира и вие още седите и си почивате в леглата. Взимайте някаква инициатива, моля ви се, защото 17 медала, в смисъл, какво правите? Какво правите? 2 килограма, като измерихме кантара, 2 килограма медали. 2 кила медали! I want to ask you for today's competition, what do you think is the right game plan for the boys? Do they have to be a little bit more calm? Do they have to stay more in position, let's say, or you just like them to have fun? Eu digo para eles que eles têm que relaxar e tentar fazer o melhor deles. E a competição é como se fosse um treinamento na academia. E o resultado não é o mais importante é a superação, é estar aqui, fazer parte do grupo e se Deus quiser conseguir o melhor resultado. That's great. That's great. Another question I would like to ask: who do you think will? This is like the funniest question we are asking whole day from the team. Who do you think probably will have the wildest submission, and who do you think will perform the best from the club? Or you're hoping everybody to have phenomenal results? Nós temos dois jovens hoje, duas crianças, e eles estão com um nível técnico muito bom, são recém-graduados da faixa cinza
e eles têm um grande potencial de se sair campeões hoje. Absolutely. Well, thank you, brother. Good luck to the team and Icon to the top. Момчета, ако още не сте чули, ние сме Rush, самостоятелен български бранд за граплинг и BJJ облекло. Тепърва ще пускаме нови продукти, така че последете ни в нашите социални медии или направо ни посетете на нашия вебсайт. Бутни го! Да! Влади! Трябва да направиш рамка! Той не слуша. Може има 56 секунди. Стягай! Може да изпуквай, бе! Не слушай! Какво стана? Види в сайто, момче! Защо? 40 секунди! Браво! Защо? Мислихме, че ще е такова, ако кажеш как са минали в битата. Ами, минаха. Най-лесната победа. Че е лесно, бро. Най-лесната победа. Ама не те поснаха с никой ли или? Не, просто не се яви. Еми супер, отидеш си с медал щастлив. Еми не, много, защото исках да се бориш. Да. А как свърши сега? Ето, злата медал. Първия. Много добре. Много добре. Тия медалчета на Фуджи да изглеждат много готови. Са ги направили с червенко, тук е златно. Европейския шампион. Приготвил съм се, съм приближил да снимам. Чакай, един монтаж да ги спусна телефона. Аз два пъти слизах, може там видях, но първия път приближих. Е така се почива между състезанията, момчета. Е така, Але? Не влежам. Направо го почвам, дето майля къде е, аз да почвам да се сепа. Ай, пъйли ме за камера. Не изял с този покима. То Петка Търси храна. То по все едно той ги е платил. Снимай, стегни се. Цената? Как? Да флекснеш и тъкай. Много ясно, че ще флексна. Виктор спечели служебно два пъти. Това ти е даланеца на известна. Ще го сцепа. Това е какъв чай, бе? Чакай, той не беше в твоята. А бифа между Насето и стария... Мале! Имат още една среща. Имат още една. На ноги, брат. На ноги. Не бе, това ще го е, това ще го не бе. Да препомним за камерата. Ванка не го подценяй. Ма не бе, то му писа за ги, бе. Бат, аз му каза за А, да. То му писа за ги. Вика, искам те на ги. Да, бе. И бат, аз се го би на ги. Не, бе, аз не подценявам никой, бе. Аз си играя моите си, бе. Не, аз съм там. Аз съм на 68. Свалях до 68. Ти си първи, там има ли конкуренция сега? Има, бе. Има един самбис. Кой съм бис? Знаеш ли кой е казват, че е най-такова? Фузва, ау, играй. Сашо, знаеш ли? Ламбек някакъв. Да. Лумбев. Ламбек, сещаш. Какво става тук? Ама няма значение, ти владееш някакви нови неща, които той не ги знае сега. Майка, Да знаеш. Той е последно играл в 2020. Не. Ми да, на смисъл на скло... не е преди 10 години. Не, ама пак. Да, бе, пак той тренира. Не, бе, това е. Слушай, аз съм играл на ММА с него преди... Да, преди... 2017, брат, преди 10 години. Звезда. И не ще почнеш да пиеш, аз няма сила с теб вече. И слушаш, изпълняваш супер си. Видя ли как стана? Има един дребен детайл, ще ти го покажа как да завършиш точно това армбар, който направи. Той просто прескача, ще ти го покажа в залата, той беше готов. Мисъл, малко трябваше за 10 секунди да си направиш армбар. Много малко. Супер беше, браво.
само, че Много ядки за врати се клипата. отзад да покажем кова е. Оп. Че един качулка само, дайте. Може ли да ме снимаш и също? Не се вижда икона, брат. Окей. Готово. Готов си. Моля да изрежи и тази част да стоях и така просто. Ние ще оставим, ай. Ние ще оставим, бро. Иначе, бро, как се чувстваш? Притесняваш ли се? Как се вакощата? Не толкова. Това първото състезание ли? Не, второ. Второто състезание, значи се чувстваш добре. В смисъл, аз до някъде знаех, че снимай такова на видео, ама си мислех, че мога и също после така снимка ми пусне. Ние ще правим и снимки, брато, така че не се притеснявай за това нещо. То разговор го отрежи, защото ще изглеждам като страшен тапак или ще ме строчи от ебавки също и има. Всичко сигурно ще е наред, брат, не се притеснявай. Окей. Дай да влезем в Важно е уния момици да не го видят. Вие влизате, а? За тебе? Ами аз не знам дали си навикал. Да, бе, да. От 8 часа съм, какво става, не знам, няма да дойде никога повече тук. И мисля да ги подпаля, докато спът. Абе, стига лъжи, бе. Виж ме? 5 и 7. Значи, ако Тия неща ни качват. това казвам, момчета, от сутринта сме тук, 5 часа, 7 часа, какво правим? Ти си след малко. Станали сме 6 часа да дойдем тук. И както винаги ни набутват ние да сме най-последни и да сме от 6-7 часа да играем или 8. Така че ако гледате това, моля ви, слагайте ни по-рано. Моля ви, съм чет. Да, да. Траса, два пъти и нищо да излиза. Така ли е? Плаща и избяга. Браво, бе. Аз теб ти изпуснах. Котото полицайите, човек се сме после да правят, ще не мога да такова. Италяно, право ми е шампион.
Браво, момчета! Браво, момчета! Още една е полуфинал за това. Значи още 3 голи. Браво, добре, тясно, стой долу. Ей сега тясната ръка си служи от горната част на връзта. Лявата от долната част на връзта, тясната от горната. Хващаш си бицепси отгоре, точно. Кари обаче не на лицето, Трябва да му е под брадата. Излизай, Бончо, излизай! Излизай! Прекърви го през колата, излизай! Това още не се върта. Още една следваща ще сигурно. Има шанс. Ако хванеш по-напред. Ги биеш? Не се набиваш в тях, само за 10 минути. То се видят, че Не мога, бе. То ми трябва опит. Няма нищо, така ще съм. Сега имаш още един матч. Не, да се отпускаш, Брат, дръпни само да не те удара. Бе, нали? Без, брат! Базикам се. Значи на Гито е така беше един. Ай, Гиле! Ние вярвам, че ще да победа. Ще играем. Дадамин 2, Георги Тотев, Файт Купа Дил. Дайте го! Давай сега, давай! Дай! Не бързай! Дайте го! Ката! Двете ръце главата! Давай, с двете ръце, стискай! Стискай, бе! Браво! Добре! Айде то! Браво! Дай! На 50. 50 години, добре.
Хайде, мачкай. Как мина цялото състезание за теб? Като за първо състезание на сини колани, мисля, че се представих на ниво. Първата среща си я взех, доста интересен матч беше. Втората среща загубих и играх репесаж за бронза, в който следващата среща спечелих и последната среща спечелих със submission. И съм много доволен от себе си и мачкаме и другия път повече и така. Какво мислиш за представянето на останалите съотборници? Мисля, че се представихме много добре. Имахме 2 дебюта при малките, което е много хубаво за нашата школа. На следващите състезания ще е добре да има още малки. Като цяло клуба се разраства, има още много юноши, които направиха дебютите. Много добре се представиха всички и съм много доволен от всички и мачкаме за напред и така.